Здравейте, хора! Днес ще ви покажа как да си направите ето такава или по-малко различна къща. Затова ще ви трябват много малко работи, само да се махнат тия работи. Аз в момента съм на креатив. В госта долу ще има IP-то ще бъде в описанието. Така, ще ви трябва само и такова дърво, необработено. Съжалявам. Също ще ни трябва стъкла, които ще бъдат такива. И да започваме. Тя ще бъде лесна. Ето вратата. Бърках се. Това ще бъде вратата. Е толкова малко ще е къщата. Да, знам, че е малка. Затова 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Правиме така. Разширяваме я. Може да се направите и на 2 етажа, но не виждам смисъл. Тя е малка. Да, може и за честрум да я ползвате. Така. Така правите. Къщата според мен е красива. Аз не съм я правила друг път, но за първи път ми игра Minecraft доста време. Не съм правила видеа. Аз имам купената версия и съм VIP. Така че не знам, не се хваля. Но се тая. Тук слагаме. Ако искате да осветите, може да ползвате торчове или като мен може да използвате свечетите блокчета от Glowstone. Всъщност торч на английски означава фенерче, тук означава свещичка, но странно, нали? Така правим. И ето къщата, правим и така. Тя стана хубава. Паращат ми неща. После ще се включа пак. Върнах се и тук при мен вече Редачи FC няма да строи с мен. Просто се включи да говорим. Който не знае канала му, ще бъде в описанието. Ехо. Да. Тук си. Аз правя лесна къщичка за YouTube. Тя е почти готова. Бързо я строя. Тази къщичка никой не ми е показвал, аз просто сама си я измислих. Исках да импровизирам и да ви покажа нещо полезно. Аз може да качвам клипове само на Minecraft, може и на Roblox да качвам, което не му харесва Roblox, съжалявам. Наистина. Какво? Плиз, който знае как се печели пари в Roblox, да ми пише, защото аз не знам. Ето, за сега сме добри. Сега ще направим къщата само да ги намеря в Stone Slab, за да стане по-готина. Който не му харесва къщата, да не си я строи, казва. Тя е импровизирана от мен, аз сама се измислих. Но който иска да я построи, да я построи. Ще се радвам да ми пращате снимки. Аз ще си направя Facebook страница и ще се радвам да ми пращате снимките там. Да ми пращате всички снимки там. Може да не ви покажа как да я обзаведа, защото клипа ми може да бъде 10 минути.
Защото съм с бандикам. Някой път може да ви покажем как да се изтеглите бандикам. Ще се радвам да ви покажа как да се изтеглите бандикам. Да. Ако чувате някакви звуци, говоря с дидачи FC. Пак казвам. Какво? Какво? Дай песа. Какви 5 лева, бе? Какви 5 лева, какви пари? Какви 5 лева, какви пари? Вижда магазин. Да купиш хляб. Имам YouTube канал. Имам YouTube канал. Сети се, че имаш YouTube канал. Сети се, че имаш YouTube канал, викам. Аз направих нов. Как? И така. Странно. Yes. Ако знаех много английски, щеш да бъде добре. Нали? Какво вика? Ако знаехме повече английски, щеш да бъде добре. За да качваме клипчета на английски. Аз ще ви кажа нещо. Аз харесвам българските ютубъри като Heavenbull, Ateltreat, Didodi, Shadowhex, Знака, други... Готика 47 Какво да ги и други. Да. Сега имам време, 3 минути, може да ви покажа лекичко обзавеждане. Много се радвам да ви покажа как строя. Аз строя хубаво. Някой клип да ви покажа моята колекция от пикселардове тук. Те са много. Но не са чак толкова професионални или... Да, не са такива грамадни, големи, обикновени пикселардове. Харесва ми, че гледате моите клипчета. Радвам се да правя за вас клипчета. Дано да ви харесват, защото ако не ви харесват, аз трябва да приключа с това. Защото не мога да разбера какво не ми е наред на клипчетата. Искам да стана неизвестно, но искам поне някой да ми гледа клипчетата и да се радва на тях. Винаги съм искала да стана част от Дапакт. Но това знам, че няма да се случи, защото извинете, той е Дапакт. Какво да сложим? Това ще е. Не знам какво друго да ви покажа. Може би да сложа такова и честове. Може би. Тук и някакви честове тук. И така. Да, качечката стана готина. Ако ви искате, може да се добавите. Аз, например, тук ще сложа лиани и такива глупости. Ако ви хареса, дайте палче. Споделете клипа с ваши приятели и до скоро!